Agri usku cik-cak 71. Десна 7. In leva 41. Leva 7. Leva 7. In zamdiš десна 7. Okay, куплен. Una равност. Leva 3 минус 20. Leva 3 минус 20. Десна 3 плюс навън. В 3 плюс запре. В лива 4. У десна 3 навън. Видиш цик-цак. Лива 4. Лива 4. У десна 3 20. Нутр узко. Десна 3 20. Десна 6 кул. Десна 6 кул. Лива е на гри, узко цик-цак. Сенте се видиш навън. Ще видим, не. Наведам. Десна 7. Лин, лива 3 навън 40. Лива 7. Ин замдиш десна 7. Паиш тротен, да? Десна 7. Сесна, ха? Нин енгше. Я? Изебер. В наравност лива 3 минус 20. Десна 3 плюс навън. В 3 плюс запре. В лива 4. У десна 3 навън. Видиш цик-цак. Лива 4. У десна 3. 20. Нутър, узко, десна 3, 20, десна 6, акул, десна 3, 20, десна 6, акул. Лива е на гри, узко, цик-цак. Лива е на гри, узко, цик-цак, 70, видиш навън. Десна 7, десна 7. Ин лива 3 навън, 40. Лива 7. In zamdiš desna 7. Zamdiš desna 7. U naravnost. Leva 3 minus 20. Desna 3 plus navn. U 3 plus zapre. U leva 4. U desna 3 navn. Vidiš cik-cak. Leva 4. У десна 3, цел 20. Окей. Окей.